Здравейте, казвам се Никола Димитров и съм от екипа на Creating Jans. Сега ще ви покажа как може да използвате нашето приложение, за да създавате сами игри с почти никакво програмиране, да кажем направо никакво. В момента съм го отворил в някакъв браузър и за да започна да създавам игри, отивам на бутона Create, който ми отваря този едитър. Сега, за да демонстрираме някаква достатъчно проста игра, че да влезем в клипче за 10 минути, избрах да ви покажа как да си направите корабче, което лети в космоса и безпощадно избива астероиди. Нещо много доста проста концепция, но пък и интересно. Започваме с това първо да отидем в космоса, т.е. да сменим фона на играта. Отиваме на Properties, Game, Background, избираме космоса и вече имаме космос. Сега, време е да си добавим и корабчето. С тази цел отиваме на Unix, избираме базовия такъв и поставяме там, където пожелаем. Сега обаче това не е много корабче, затова отиваме на Properties-ата му и ги променяме така, както ние желаем. Първо няма да се казва Basic 166, защото очевидно е корабче. Променяме размерите така, както на нас ни по-удачно. След което избираме Background, естествено, и му сменяме картинката на това корабче. И вече си имаме корабче. Сега даже мога да цъкна бутона Play. И ето виждате, имаме една игра с корабче, което абсолютно нищо не прави, не може да се движи. В общи линии е много статично и скучно. Връщаме се отново в създаването на игри и сега ще го накараме да се движи. Как става това? Трябва да му добавим така нареченият модул. Модулите са добавки към нашите войничета и към играта, които разширяват възможностите им. Действия, глаголи, мислете за тях както искате. Може, например, като подправки за нашата пица, където пицата е кораба. Отиваме на модул, след като сме го селектирали естествено, и му добавяме модула Move. Сега като цъкна на Move, тук евентуално ще мога да променям някакви пропъртите, които модула има, но този няма никакви, затова нищо не мога да направя. Затварям го и сега ще си добавим Key Bindings, с които да окажем как искаме да се движим. Отиваме на Key Bindings, добавяме нов и го редактираме така, както на нас не е удобно. Ще кажа, че с W искам да викам Move с -10 по Y, което ще накара корабчето ни да лети нагоре. И изключвам Single Call. Какво означава Single Call? Ако то е включено, това свойство оказва, че като натисна копчето W, ще се придвижа само веднъж напред и след това ако продължа да го държа, няма да се движа, докато ако е изключено, ще се движа постоянно, докато W е натиснато. И понеже искам това да е така, го изключвам. Абсолютно същата процедура правя за другите три посоки. Нагоре, надолу поставяйте, надясно и наляво. И сега, ако всичко сме направили както трябва, като натисна Play, може бихме могли да видим, че всъщност се движим. Ето, наляво, надясно, наляво, нагоре, надолу, и в няколко посоки едновременно. Готово. Вече имаме корабче, което може да се движи. Сега е време да го направим малко по-силно и да му дадем и възможността да стреля. Как става това? Ами много просто. Добавяме модула атака. И модула атака обаче виждате, че изисква някакви пропъртита. И първото и най-важно от тях е това AMMO, т.е. какви амуниции да използва. Амунициите всъщност предварително трябва да са добавени като друг юнит и затова точно това ще направим сега. Добавяме си нов базов юнит. Представяме го лазер.
Стилизираме го така, както на нас не е по-удобно. Ползвайки тази картинка, правим го малко по-тесен, малко по-късичък, че наистина да прилича на лазер. След което искам да кажа, че този лазер ще бъде прототип. Какво означава това? Има войничета, които се появяват многократно през продължителността на играта. Такива са, например, точно лазерите. И затова такива трябва да бъдат отбелязани като прототип, че да могат да бъдат създавани отново и отново и отново. Нашето корабче, например, няма да бъде възможност да бъде създавано отново и отново и отново, затова той не е прототип. След като съм избрал лазера, казвам му, че искам да е прототип. И тук вижда, че освен войничето лазер, имаме и прототипа лазер. Сега това войниче вече не ми е необходимо, мога да го изтрия и да работя само с прототипа. Но всъщност това беше всичко, което ми беше необходимо, за да си създам амуниция. Сега просто трябва да кажа на корабчето, че искам да я използва като стреля. Отивам отново на атак. И тук описвам всичките тия неща. Искам амуницията да е лазер. И къде искам да се появява? Искам да се появява там, където е корабчето, което се показва с ето тази запазена дума. Искам да по Хикс и същата запазена дума, само че с Y отзад. По Y очевидно. Не искам да се движи наляво и надясно, искам да се движи само нагоре с скорост, да кажем, минус 15. Сега като натисна Play, ако всичко е OK, като натисна, всъщност не знам кое копче отбелязах, че искам да стрелям. Всъщност не е. Точно така. Аз не отбелязах с кое копче искам да стрелям. Не си направих нов keybinding. Естествено, че няма как да стрелям. Добавям си нов keybinding. Казвам, че ще атакувам с него. Избирам копчето да е, кажем, T. И този път ще оставя Single Call включен. Отивам на Play и натискайки T. Нищо не се случва. Нещо не сме направили като хората. Точно така. За да можем да създаваме динамично Unity, т.е. да ги генерираме, когато на нас не е удачно, например при атака, защото атаката всъщност прави нов лазер и го изстрелва, трябва предварително сме добавили на играта модулът Unit Generator, който и позволява да прави такива неща. Да селектираме всичко, за да селектираме играта. Избираме модул Unit Generator, добавяме го и сега вече виждате, че мога да стрелям с лазера. Само, че не ми хареса, изглежда ми много плътен, т.е. широк. С това ще го селектна и ще му намаля малко. Не това исках да направя. Ще го избера и ще му намаля малко ширината, да кажем 5. Сега като натисна Play. Да, така повече прилича на лазер. Добре. Каква е следващата стъпка? Имаме корабче, което стреля лазери и се движи. Време да добавим астероиди. Отново същата процедура. Добавяме си нов астероид. Ставаме го астероид. Стилизираме го така, както на нас е удачно. Сменяме картинката на каквото ние си искаме. И още веднъж, понеже астероид е нещо, което ще се появява много пъти по време на играта, правим го прототип. Това старото го трием, защото не е необходимо. И сега как ще накараме много астероиди да се появяват през някакво време. Отново избираме играта и този път и добавяме модулът Timed Unit Generator, който през някакво време генерира нов юнит. И сега тук трябва да му кажем какъв ще бъде той. Тоест, искам да викам, да създавам юнит астероид и това да се случва през 600 милисекунди, да кажем. И той искам да се появява на какви координати по Хикс. Ами някакво произволно число по 800. Защо 800? Ами 800 пиксела е цялата широчината на целия екран, на целия canvas. А пък random е ключова думичка, която ви връща число между 0 и 1. Тоест, така си генерираме, че се появи на произволно място по Хикс. По Y искам да е на нулата и да се движи право надолу, което ще окажем с, кажем, скоростта 10. Цъкайки play, виждате, че вече почнаха да идват някакви астероиди. Така.
аз мога да се направя на още по-голям хакер и да кажа, че тук също искам да има рандом. По колко? Кажем рандом 5. Виждате как всичките започват да летят надясно с някакво отклонение, но с различни скорости. За момента това не ми е необходимо, обаче за това ще го изтрия. И да, ще ги направя да летя малко по-бързо, да кажем с 12. Ето имам астероиди. Обаче те се пускат през недостатъчно много време. Не, всъщност добре е времето. Обаче виждате, че каквото и да направя, нищо не се случва. Аз минавам през тях, те минават през мен, мога да ги стрелям. И отново абсолютно нищо не се случва. Какво трябва да направим? Ами трябва да кажем какво се случва, когато се сблъскат лазер с астероид, астероид с лазер и кораб с астероид. И това нещо, тези сблъсъците се описват в така наречените колизии. Как се описва нова колизия? Първо, добавяме нов модул на играта и той се казва Collider, който позволява на цялото нещо да се случва. След което селектираме нещата. Например, искаме да кажем, че когато астероид се блъсне с лазер, той трябва да умре. Селектираме си астероида и му добавяме нов модул OnCollision, с който можем да опишем какво се случва в този случай. Отваряме properties и тук казваме с кого ни интересува като се сблъска. Ами интересува ни когато се сблъска с лазер. И тогава искам кръвта му да стане 0. Тоест HP-то му да бъде равно на 0. Окей. Да видим нещо случи ли се сега. Тоест би трябвало, ако застрелям астероид, той да изчезне. И виждате, че точно това се случва. Обаче лазерите продължават да летят напред, т.е. те не умират. Освен това, аз като се сблъскам, отново нищо не се случва. Връщаме се на Create и правим същото неща и за лазерите. Така, добавям на лазера OnCollision. Казвам, че като се сблъска с астероид, неговата кръв трябва да стане 0. Казвам ми, че когато корабчето ми се сблъска с астероид, неговата кръв също трябва да стане 0. Искам play и хоп, кораба ми умря. Още веднъж умря. Виждам, че това работи. И мога да си застрелвам астероиди и те да измират. Аз съм един ужасен убиец на астероиди в момента. Но виждате, че играта ни в момента работи като концепция. Какво друго можем да направим? Можем да добавим точки към нашата игра, че да показваме на потребителя какво всъщност се случва. Да, как добавяме точки? Отново отиваме на модулите на играта и добавяме модула Points. Цъкаме на properties му и виждаме, че има 4 такива. Първо цвета, в който да показва точките. Да кажем в бяло, защото иначе няма да се личи на нашия фон. Шрифта, в който да го прави. Понеже Comic Sans е на якия шрифт, използваме него. И на какви координати да го рисува. Да кажем 30 по X и 100 по Y. Като естествено всъщност отпред. Да, да. Кажем, че това е OK. След което трябва да кажем и кога генерираме нови точки. Ами това е когато астероид се сблъска с лазер, т.е. когато той умре. HP равно на 0, както сме написали тук, и добавяме с запетайка глупости points 1. Това ще ни дава по една точка всеки път, когато астероид се сблъска с лазера. Play. Да го естествено виждате, че вече има огромно points. И получаваме някакви точки, когато умре нашето астероидче. Обаче, ако решите, че 3 точки са малко, да кажем, може да увеличим точките. Да, селектирали сме астероида, да кажем не плюс 1, ми плюс 10.
И сега, ако взема, че оцеля нещо, би трябвало да ми даде 10 точки. Съжаление, нямам такъв късмет. Оп, ето 10 точки. 20 точки и така нататък. That's all, folks. Най-накратко, как може да използвате нашето приложение, за да си направите такава не толкова интересна, но пък бърза за правене игра, която може да ви покаже основите за работа с нашето приложение. Убеден съм, че всеки от вас, който има желание да се занимава с него, би могъл да измисли 300 такива игри за един ден. Оставям ви да го правите. Приятна вечер или хубав ден, в зависимост от това в кое време да не ви хващам. И до скоро виждане!